Пеко и Лорейн. Но има още един впечатляващ рекорд. The Odyssey вече е най-касовия филм в кариерата на Нолан. Това означава, че Ние след като държава десетилетие беше най-успешният му филм. С Мария Чакър. Критично ниското ниво на Дунав налага извънредни мерки, касаещи АЕЦ Козлодуй. Въпреки лекото покачване на реката в някои участъци, ограниченията за корабоплаването остават, а скоро ще започне изграждането на защитна дига край атомната централа. Подробностите от Явор Стометов. Леко повишение на нивото на река Дунав е регистрирано в отделни участъци на българския бряг. При Лом покачването е с сантиметър за последното денонощие, но остава ниско, съобщиха от Изпълнителната агенция по проучване и поддържане на река Дунав. Повишение с между 1 и 2 см е отчетено още при Ново село, Русе и Силистра. При Никопол